както и в Съединените щати, доста българи живеят там. Помагат ли те за това всъщност, че много българи са избрали страната на неограничените възможности и търсят късмета си в Америка? Помага ли това за сближаването на двете държави? Това е интересно. Аз мисля, че има като традиция в щатите за имигранти. Значи има хора от навсякъде и обикновено, когато имаме менталитет с работа идват успех, може би. И, значи в щатите, когато хората работи много, много трудно, може би ще имаме успех, но може би има различни идеи, като какво е успех. Успех не е само с пари. Това може би за писатели, това е да има хората, които харесват литература, не само харесват тази книга или други книги. Но също аз мисля, че това не е само връзки между България и Америка, но много имигранти в Америка. Но във връзка с сътрудничество, има, например, нашият посланик има изкуство в къща си, и това е като от хората, които са българи от Америка или само от България. И това е много интересно, защото има много художници, картини или като картини, да? В къща на послани, които са от като българо-американски хора или хората само в България. И това е много добра възможност да има, като Христо, например, да има връзки с тези страни. Христо, който е всъщност космополитен творец. Ние не можем да кажем българин ли, американец, француз или някаква народност. Ние ще казваме, той е американец. Той е световен. Точно, да. По-добре да го дадем на целия свят, на който всъщност принадлежи. Всъщност, не само в областта на музиката и литературата се задълбочават културните връзки, в кои други области? Различни, защото, например, миналата година ние подкрепяме Джамон, това е фестивал за хип-хоп данс в Смоян. Според мен, аз искам да има като различни части на изкуство, като данс, музика, литература, пиаси. Например, в София ние подкрепяме като страхотни момчета, това е музикал в младежки театър. И също Остров на съкровище. Също мюзикъл? Не мюзикъл, но това е пиеса само, да, за пирати. И други неща, като аз казах, семинари също. И, например, тази лятото ние ще имаме като подкрепа фестивал Боргас, фолклор фестивал, и също Аполония с Bluegrass група от Нью-Йорк. Аз съм от щат Кентъки, значи това е странно да има Bluegrass група от Нью-Йорк, защото Кентъки е щат на Bluegrass. Да. Но те са много, много добри млади момчета. Това ще бъде много интересно, защото аз знам, хората в България харесват много Bluegrass. Да, това със сигурност, и това е една от изненадите за нашите зрители. Благодаря ви, че я разкрихте в нашето студио, но не е нищо изненадващо, сигурно, нюркчани да свират Bluegrass. Това е както варненски ансамбъл се справя прекрасно с шопските хора. Можем такъв пример да дадем на нашите зрители. Всъщност, посолството на Съединените щати в България субсидира издаването и на, като говорихме за литература, пропуснахме да споменем, на около 200 американски книги. Да. До този момент в областта на икономиката, философията. Да, различни теми, да. По този начин ли подпомагате културния обмен, с финансиране само или с някакви други програми? Това е трудно, защото бюджета не е много голям, в частност сега, защото има се криза. Но, например, ние
говорихме с различни хора, различни, как се казва, publishers, издатели, да? За информация, какво те искат. И когато ние имаме като моби за подкрепа, ние има като среща и говорих с как искат да подкрепаме. Или какво искам да подкрепяме. Това е много интересно, защото с малко бюджета трябва да има като партньори, не само пари от нас, но пари от други хора. Но аз мисля, че предпочитам това, защото според мен това е по-добре да има много партньори, защото може би има връзки, когато посолство не могат да помогнат. Има връзки още с други хора, NGO, и също с различни бизнесмени, може би, и хората, които искат помощ.